В рамките на визитата гостите от България и Гърция бяха запознати с потенциала на Одрин, както като културна дестинация, така и като такава подходяща за бизнес. Одрин и хората, които живеят тук, са възприели себе си като мост между различни култури, затова тук вие сте си у дома, заяви кмета на Одрин Реджеп Гюркан. Голяма част от населението тук е смесено. Хората от България, Гърция и Турция са взаимосвързани. Затова, когато ви казвам «добре дошли», имам предвид «добре дошли от дома». В географско отношение има граници, но ние знаем, че между душите и сърцата ни няма граници. Председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов подари на градоначалника на Одрин монета, с която се отбелязва влизането на България в Европейския съюз и пожела на Турция скоро тя също да има такава. Спори се много кое е по старо, дали бизнеса или културата, но истината е една, че тези и бизнеса и културата върват ръка за ръка, защото само когато в една държава, в една страна, в един регион се установят добри условия за бизнес, има добра търговия, само тогава хората наистина могат да си позволят да отделят време за култура, а не да се борят всеки ден за кашия хляб. На срещата присъстваха областните управители на София и Пловдив, както и заместник областния управител на Хасково Иван Станчев. След брифинга за гостите бе организирана обиколка на по-интересните исторически забележителности в града. Българската делегация се запозна с Медицинския музей и църквата Свети Свети Константин и Елена.